се в един от, една от залите в нашия STEM център, който тази учебна година си изградихме със собствен ресурс и с помощта на Дарения и с многото страна на учители, ученици, големите много ни помогнаха, включително и родители. Кандидатствали сме по национална програма за STEM Центъра, не успяхме да се котираме, затова решихме да го направим, тъй като това е безкрайно необходимо за училището. Бачка има от миналата година като извънкласни дейности, съвъкно неделния ден за гимназисти, идваха ученици от другите учебни заведения при нас с Телерик Академия, се стартира проекта и тази учебна година вече само наши ученици, като включихме и малките от първи клас до гимназиален етап. Стартирахме от миналата година 20-те паралелки за гимназия, графичен дизайн и реклама и икономическа информатика, като ще комбинираме и с роботика, защото считаме, че това е бъдещето. Благодаря ви!